Здравейте, прекрасни приятели! В днешното ми видео съм решила да ви говоря за социалната фобия и какво е по-точно социална фобия. На практика социалната фобия си прилича с срамежливостта, но се различава съществено от нея по това, че ние всъщност сме срамежливи и това е генетична черта, която се предава от поколение на поколение, т.е. генетично се предава в нашия ген и това всъщност като генетична черта наподобява на някой наш предшественик и ние се държим по същия начин, както сме виждали нашите предшественици, майки, бащи и роднини да се държат. Но социалната фобия е малко по-различна от срамежливостта. И каква е разликата между срамежливостта и социалната фобия? Социалната фобия се различава от срамежливостта по това, че тя всъщност ни пречи да водим социален живот, да бъдем социално активни и в случая много дълбоки вкоренени убеждения се коренят в тази социална фобия и това много дълбоко ни пречи да бъдем човека, който искаме, просто ни блокира действията. И в случая социалната фобия е призната за разстройство и то за психично разстройство, защото всъщност сме блокирани от страна на действие. Много често ще забележите хора, които стоят във ъгъла, деца, които не си играят по тази причина, че искат да останат незабелязани, тихи са, кротки са, не искат да се включват в социалния живот. Много често хората не искат да говорят в социални ситуации, защото ще им се присмиват, защото ще се чувстват неадекватно. И това именно е причина на социалната фобия да е призната за разстройство и да се лекува понякога и чрез медикаменти. Но тук на мен идеята ми е да ви покажа как може да се лекува чрез когнитивно-поведенческа терапия. На практика когнитивно-поведенческата терапия не лекува чрез говорене, тя лекува чрез мислите, които са вкоренени дълбоко и които ще бъдат преобразувани в рационални мисли, чрез определени действия и определени поведенчески експерименти, които могат да се направят по отношение на социалната фобия, за да не се лекуват с лекарства. В противен случай социалната фобия е много блокираща, понякога не искаме да излизаме от къщи, не можем да поканим приятели, да си имаме приятели, да поканим да излизаме навънка с тях. Това блокира нашето взаимодействие с социалната среда, а ние всъщност сме ни социални същества. Хората, които искат да бъдат забелязани, много често се среща от нашите партньори, деца, съседите ни, любимите ни и всичко това може да бъде изкоренено с тази когнитивно-поведенческа терапия, на която аз казвам, че се обучавам. Също така за тези, които не ме познават, съм позитивен психолог, коуч по емоционална интелигентност, владея методът семейни констелации, метафорични карти, обучавам се когнитивно-поведенческата терапия в школата и също така работя с деца и възрастни и мога да ви помогна в тази социална тревожност и фобия, защото всъщност тревожността е свързана с тази социална фобия. Когато ние изпитваме тревожност да влезем в социални ситуации, когато сме неадекватни по отношение на социалната ситуация, това също има лечение. Може да ме пишете налично. Сега ще ви пожелая хубава вечер, ваша Станислава Стойнова.